Ако можех да дам само един съвет на всяка бъдеща майка при избора на количка, той щеше да е този. Не гледай само количката, гледай цялата система. Cipollino Winner 4 в 1 е практична система, която съчетава шаси с кош за новородено, седалка и столче за кола с Isofix база. Кошът за новородено е подходящ до 6 месеца и до 9 кг. Има равна позиция за сън, вентилационни отвори и се сгъва само с един бутон заедно с шасито. Готино, нали? Когато детето порасне, преминавате към седалката, която е подходяща до 22 кг с регулируема облегалка до легнало положение, 5-точков безопасен колан, голям сенник с UV защита и прозорче за наблюдение. А за пътуванията имате iSize столче за кола Winner, подходящо от 40 до 87 см, с 3-точков колан, защита от страничен удар и монтаж с Isofix база. Количката е стабилна, а предните амортисьори осигуряват плавно и маневрено движение. И още нещо. Може да закупите два варианта на комплекта. 4 в 1, който ви показах, или 2 в 1 според вашите конкретни нужди. Cipollino Winner 4 в 1 наистина си заслужава. Може да ни намерите онлайн или във физическия ни магазин ПГ Хлапета Мама и Бебе в Младост 4 на булевард Александър Танев 460А.